Здравей, Митко Бомбата, аз съм Христо и днеска направих кандидатура за сервера ти Bombcraft. Селски къщи. Ето е първата. 10 е петък. Сега отиваме към втората. Те ни приличат малко, особено тази не прилича на селски къща, но малко украсата и забравих книги да служа. И тази е последната, трета къща. И ще съм сава тук. Тук пак нищо няма и може би едно от най-интересните редстоун системата. Ето. Тинки набързо. И ги сложа. И това беше. Надявам се да ти е харесало.